открихме различни нюанси. Библиотеката се освободи и як на моторите, а мотористите искате да дойдоха в библиотеката. Това е много интересно. Там няколко неща знаци. Това са купени тези... Не мога да ви кажа, още на откриването си пожелаха. Те си имат... Те казаха, че са добра. Снимай, има някои уникални неща, наистина. Виж колко обратно виждане в уникалното момиченцето е прекрасно просто. Много хубаво се намират лятната столица на Варна и съвсем накратко на по-лесен и достъпен начин, а след това вече, което прояви по-голям интерес, има възможност на персонална история да получи по-подробна информация. Да ги запознаем с ценности и богатството, които има библиотеката, тъй като че са на всички варненци. Знам, че много ще ми хареса библиотеката. Вие знаете, че преди време учредихме награда за вашата библиотека като най-добре работеща библиотека в страната. И аз имах огромното удоволствие като посланик на библиотеките в България да връча някои от наградите. И тогава обещах на директора на библиотеката, че първия път, когато дойда във Варна, след това тържество в София, ще дойда за да разгледам библиотеката и да се видим тук с хората, които пазят духа на книжнината, на образоваността, на добрите социални контакти. И ето, сега съм тук, за да се видим. Сред толкова политическа суета и врява, как се чувствате като посланик именно на библиотеките, където обичайно е тихо? Знаете ли, чувствам се като в свои води и много добре духовно сред хората, които работят в библиотеките и прекарват по-голяма част от живота си тук. Но тези чувства не ме съпътстват, когато съм в средите на политиците. А кои са любимите ви книги? Много обичам нашата класика, българската класика, разбира се. Страшно много обичам Яворов, обичам Захари Стоянов, обичам Далчев. Любимият ми период от историята е Възраждането. Благодарение на нашия голям, единствен, за съжаление, вече не между живите, Николай Генчев. Това е заемната, колегите, които работят тук. Значи те наподобяват на спомените, които имаме, само че вече доста по-съвременно. Всичките картони вече са електронни. Да, са електронни. Затова получихме толкова много благодарности от нашите читатели, че сме поканали Георги Господинов във Варна. Оказа се, че гостува да последно преди 20 години. Той беше миналата година. Участници в Библиословие, които са към проект заедно за силна, да, за силна и успешна кандидатура на Варна за младежка европейска столица. Да. И всъщност в момента си подбират материали и всеки има да пише за отминали столици, които са били. Информация за тях и всяка от участничките се подготвя. А това е... Я не сте използвате възможност. Те какво са абонирани? Ваши данни и такива неща няма. Изключително.